Здравейте! В това видео ще ви покажа моделиране на дървен покрив в Revit. Ще използвам за основа тази стомобетонна конструкция. Първо моделирам лежащите столици на кота 344. Избирам профил дървена града 12×12. След това за моделиране на ребрата и покривните столици ще използвам архитектурен покрив, за да ползвам неговите равнини за водещи. Моделирам покрив с стреха. Задавам широчина на стрехата 60 см. След това оказвам, че всяка стреха дефинира скат. Задавам наклон на ската 25 градуса. Една бърза проверка в разрез. Покрива е малко високо спрямо ребрата. Целият покрив ще го смъкна надолу с около 5 см. За да сложа билната столица ще използвам тримерния изглед. Пускам в Wireframe режим. Пускам прихващане по 3D. Избирам план за поставяне на столиците на 6:19 с посочване. На покривната столица ще задам вмъкване по средата, а в височина ще я смъкна с около 10 см, за да има място за ребрата. За уламите ще направя прихващане по върха на линиите на вмъкване. Ще скрия за момент покрива от изгледа. В погледа в план можем да наместваме коя града да стига цяло до мястото на пресичане с ето тази команда. В случая, тъй като изчертах първо столицата, тя е преминала първа през възел. За изчертаване на ребрата ще пусна отново покрива и в Wireframe режим. Ребрата на покрива за изчертаване на ребрата на покрива ще използвам за водеща равнина долната част на покрива. Правя текуща тази равнина. След това с посочване очертавам контура на ребрата.
Слагам посоката на ребрата. След това и разстоянията между тях. Избирам си ребра 10 на 10 и ги подравнявам по водещата линия. Една проверка в разрез. Минават на точното място, където е необходимо. По същия начин правя ребрата и в малките скатове. Задавам водеща равнина по долния ръб на покрива. Посока на ребрата. Разстояние при 60 см и техния профил. След това ще използвам команда Mirror, за да прехвърля скатовете от другата страна. Архитектурния покрив скривам за постоянно. Значи тук остава да добавя само носещите подпори на покрива. Правим местоположението на столицата, тъй като реброто беше избутало. Поставям колоните в план. Тъй като бях на кота 3, те останаха отдолу под нивото. След това ще ги прикача до билната столица. И една проверка в разрез на този покрив. От тук нататък вече остава само да се надпише съответния чертеж.